Кружета. Простачо. Казем про. А дай бой, бой. Дай, ти ще правиш. Адега. Пак окей. Повтаре. Десен прав, дай, десен! Просто така! Лево, десно, оперка, стай се поставя, просто дай, така! Дай, бой! Бой! Слизай в него! Дай! Апперка, долу! Челен дроп! Крос! Дигни ръцете! А така! Атай, бой! Дай! Бой, атай, Данчо! Бой! Атакай, Данчо! Атай, челен дроп! Дай, бой! Ставай, Начо! Той този не може, ще го да реши, бе. Не може. Така, ставай! Не. Калбета, калбета! Няма! Удари го, Данчо! Удари го, е! Удари го, Данчо! Не, стой, не сега свършва! Задръж! Оп! Браво! Така прави! Браво! Маля, свърши въздуха,